Дисциплинарната комисия към Българския футболен съюз наказа Бероя е с 300 лева за използването на факли и димки. Кубът получи глоба от 2000 лева за възпоменени бомбички на пистата. Още 2000 лева е глобен кубът за хвърлени предмети по скамейката на гостите, като Беро е получил и последно предупреждение с лишаване от домакинство. Старозагорци ще трябва да платят и стоиността на захранваш кабел на фирмата, която осигурява директното телевизионно излъчване на футболния матч. ЦСК получи обща санкция в размер на 575 лева за нерегламентирано използване на факли и димки, възпламеняване на бомбички на пистата и за хвърлени предмети. Куба ще трябва да възстанови всички щети на стадион Берро, причинени в сектора, където бяха настанени привържениците на ЦСК.